Заплатата на греха е смърт. Не знам защо делим благовестието на вярващи и на невярващи, обаче аз знам нещо със сигурност, че в Деяния на апостоли 2 глава, докато Петър проповядваше, там всички бяха на Божия. Защото много от тях казаха, те, дето говорят на всички тези различни езици, не са ли иудеи? Тогава как ги чуваме да говорят на нашия роден език за великите чудесни дела, които Бог беше извършил в живота ни? И аз вярвам, че те бяха вярващи, защото предаваха добре писание. Какво искам да ти кажа? Може би днес ти си роб на греха. Може би ти си роб на проблемите ти днес. Може би проблемите ти, отесненията ти, грижите ти, трудностите ти, проблемите в семейството, проблемите с децата, с жена ти, с една голяма стена пред тебе, от която като че ли не намираш изходен път как да излезеш от нея. И може би цялото това робство те затиска от всякъде и ти не виждаш изходния път. И може би си казваш, толкова съм разочарован от живота. Може би си казваш, какво да направя? Целият ми живот е един провал и всичко покрай мене се разпилява. Не знам колко от вас сте виждали как ходят робите, но аз не съм виждал човек, който има много проблеми да ходи с високо дигната глава. Всички, които имат проблеми, ходят с наведена глава. Когато израелтяните бяха в пустинята и докато отровните змии хапеха, всички главите им бяха насочени на земята. И знаете ли защо? Защото бяха отчаяни от живота, защото бяха разочаровани от мястото, в което се намираха. Може би тази вечер ти си разочарован от това, в което се намираш. Може би не намираш изходния път. Точно като евреите, които бяха в пустинята, много често роптаеха против Моисей и му казаха, защо ни доведе тук? Няма ли място къде да ни погребеш в Египет? Гладни сме. Искаме си път пътъците. Аз съм сигурен, че много от вас много често роптаете, когато паднете в такива изпитания и си казвате, май като бях не вярваш, ми беше по-добре, защото си правих като си каквото си искам. Тогава Бог каза на Моисей, направи на най-високото място, искам да чуете. На най-високото място е една върлина, на която ще направиш медена змия. И всеки, който погледне към нея, да получи целението си. Аз допреди малко ви говорих, че хората с проблеми гледат на къде? Не ви чух? По-смело, че не ви чувам? Към Бог. Робите къде гледат? Аз преди ви казах, че Йоан 8:34 казва, че всеки, който върши грях е слуга на греха. Римляни 8:26 казва, че заплатата на греха е смърт. Аз вярвам, че всички ние заслужавахме да умрем. Затова и стиха завършва последния начин. А даре на Бога е вечен живот в... Даре на Бога е вечен живот в... Ако ти си в Христос, защото искам да ти кажа, че за тебе има изходен път, точно в същия момент, в който израелтяните попаднаха пред Червено море. И когато застанаха пред Червено море, нямаш изход. Всичките им проблеми бяха за тях, а пред тях имаха огромен проблем, защото нямаше къде да избягат. И ако ти си казваш, аз няма къде да избягам, това е моята участ. Може би, защото моите родители са живяли с това проклятие. Може би, защото моето племе е живяло цял живот в това проклятие. Може би, защото моите роднини са проклети и тези болести са винаги върху тях. То искам да ти кажа нещо. Хайде, изправи се. Не ви виждам да се изправите. Погледни към кръста на Христос. Спри да гледаш на човек, защото Библията казва, проклет всеки, който гледа на човек и благословен оня, който гледа към Господа. И ако Господ е твоя мишица, не се интересува това, кой какво ще каже за тебе. Ти имаш една единствена посока и това е кръста. Ако тази вечер ти достигнеш до кръста, там където е твоето изкупление, там където е твоето очистване, там където е твоето изцеление, защото Божието Слово казва, че вие сте изцелени. Не ви чувам, вие сте изцелени. И ако Христос има силата да изцелява, тази вечер искам да ти кажа, при Христос, защото само Той може да отвори Червено море и ти да минеш по суша. Той ще пребъдва на всяката на всемогъщия, а на великия Господу. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя.
е случило тази вечер. Не се интересува човека кой отляво и кой отдясно ти. Не се режи, Господи, аз искам да преживея Твоята атмосфера. Боже, аз искам ранният ти дъжд да се излее върху мен. Боже, аз не искам да бъда на това място на празно, защото аз тази вечер искам да пия от Тебе, защото Ти си извор на живота, който ме прави жив. Позволи на всякъде да мине през Тебе тази вечер. О, нека да ти кажа, защото Библията казва, че Божието Слово е като чук, който разрушава, разчупва всяко проклятие, всяка верига, всяко хора и да прави свободен. И аз искам да ти кажа тази вечер, приеми свободата, не бъди роб на греха, защото там, където е Божията кръв, има умиване. Ако греховете ни са толкова румено-червени, Библията казва, че Бог ще ги направи по-бели от снега. Ела при Господа и Той ще даде нов живот. Ще казвам на Господа, Той привежда грижа моя и крепост моя. Бог мой, на когото уповава. Ще казвам на Господа, Той привежда грижа моя и крепост моя. Бог мой, на когото уповава. Ако уповаваш на Господа, винаги ще падат в страната ти и десетки хиляди от десницата ти. Мамо до Тебе няма да се доближи. Винаги ще падат в страната ти и десетки хиляди от десницата ти. Но до Тебе няма да се доближи. Боже, благодариме Ти. Благодариме Ти за кръста. Благодариме Ти за кръвта Ти, Господи, която се проля за прощаване на нашите грехове и на нашите беззакония. И аз те моля тази вечер, Царю мой, Бог мой, да помажеш сърцата ни чрез Твоята кръв, Господи, и ние да се отидем от тук новородени, както казва Твоето Слово. Старото премина и всичко стана ново. И ние тази вечер призоваваме новото създание, призоваваме новото творение да Ти се покланя с дух и истина и да издига Твоето царство, защото Твоето царство, ако дойде в Кочериново никога повече няма да е същия. Затова ние предаваме на Тебе Кочериново, Господи, и Те молим да го благославяш във всяка една област, както в физическия свят, така и в духовния. А всичко това, Господи, Бог мой, молим и просиме в името на Исус. Нека заедно да кажем. Може да кажем заедно?